Ей, тех хора, добре дошли в новото ми видео на Brawl Stars, където ще имаме мощен боксинг и това просто е вау. Еми, ако искате нещо да, ако искате и на вас да ви се пане нещо, дайте по едно лайче и нека да започваме с тара, вече имаме Покостар, ето го. Това е мегабокс, 5 точки, 100 коинс, бигбок, 100 точки, финпак, Брок, Карл и Макс. 50 точки, на кой да ги дам? Ще ги ставим. О. Отново мегабокс и отново имаме 5. 100 точки, бигбокс. Няма нищо. Няма нищо. Как 2 точки само ми дадох. Отново няма нищо. Да хора, какъв е този анбоксинг? Пари. 5 точки отново. Хорове. А бе, какво? Гаджет на мистер Би. О, не се бане по нея права. Подними се нещо. Молоте. Опа. Сърч! Не мога да повярвам, хора! Сърч! Сърч! Падна ми се сърч! Ама... отново ми остават само легендарки. Но... какво да кажа? Боксинга свърши. Надявам се, че ви хареса. Отворихме цял болба. Кажем му... Build and Brawl! Don't mess with the ball! Ще ми станат и преди. Добре. Ами това беше, надявам се, че ви хареса. И до скоро.